Дух да слиза сега. Святи Дух ще движи се на това място и ние мощно вярваме, че това е църква, стаята на изцелението, Господи. И всеки, който влиза на това място, Боже мой, вярваме силно и мощно, изцелението ти ще почива върху тях. Йехова Рафа! Йехова Рафа! Изцелението ти ще почива на това място. Изцелението ти ще се движи на това място. О, Святи Дух, движи се! Святи Дух, ще движи се! Изцелявай, възстановявай! Движи се, Святи Дух! Движи се, Святи Дух! Ти си толкова добър, толкова добър, толкова добър! Огън! О,